се разтрупа и си мисля, че е на вибрацията. Здравей! Абе! Починах се. Това трябва огън да гори до нас. Да пием отвън. Ага, да. На вилата на минус 15 какво правихме? Минус 9 е тук, пич. И да, на минус 15 беше на вилата. Факт. А долу на Хиждрайс беше минус 1. Ще няма спирим. Шега направо. Що, тук Джек какво прави? Не знам. От мене. Това нямаше. С летни гуми, това не може да чак толкова се въждат. Вече е леден беден. Аз тук с микрата ако бях. Бавичко на втора. Не, щех да я сложа на трета, примерно, да видя как стои, ако не на четвърта и от време на време я докосна спирачката, я не. Изгъв. Да се е красиво. Идеално си е времето. Тук трябва да си има място. Право се е супер. Няма какво ще трябва да се че лъзгал. Лъзгаде, той веднага кръг. Виж сега, че ми стука, не отихме да видим тази къща къде е. Кой къща? В тази къща се продава на Белчев. Аз мисля, че го взе това само за информация по телефона. Не, нали гледахме една къща по имоти БГ. Да, но то къде беше, как беше, аз съм забравил. Там някъде горе, тя ще познаеш, тя беше на кръгла така. Някакво пълна. Къде ви скачаме? Ба викаш да имахме 30 бона. Аз си заиграва ли? Не е било нарочно това. Това на прав път да ти занесе кола, не знам колко спирачка трябва да напие, какво не знам какво трябва да стане да занесе. Това са летни гуми. Разбираш ли? Може да се лет. Просто хората си мислят, че е така, че ще мине надале. Той просто не е могъл да фани пъти това. Направо бяга в... Тя просто се празаля колата, той се стиза с примерно пускане.
Те бе, педерасти, гледай колко дървета пак са приготвили за сваляне. Изсекаха гората. Камък. Изсекаха гората да ги е в газа. Гледай. Клипъреш, аз псувам, няма нищо. То си е за псуване. Аз ще пускам музика. Ще спирам някакво всичко. Въпреки, че не слагам нарочно, да е натурално да се чува цигата всичко. Карат вече. С спирам. Точно е този завой, отива за Добровък. Ще са въртяли маяката. Това е с Форда и те правиха позиции. То последно направил това парно шимпан, тушите, бе. За грех. Някой не мисли и псува. Ами, сме бъде. Вие така не едно. Че Бошко свършил ли се е работа? После да не ме изкарат мен веднага. Той лежа 2 седмици тук мене, накрая тръгнал последния ден. Той е едно лёхо. Колко ще спи тримцата? Да? Той какъв ми мина днеска, ама утре пак няма да пия, вечерта чак. Ще гледам по-умерено. Да, по някакъв начин се. Нещо да вземем ли такова за да Не. носим? Ало, Костана, свърши ли работа в банките, Бошко? Ние с Веско сме на бяла черква, тук е един студ, един сняг. Ние вече се връщаме отгоре. Даже ремонт правихме. Не. Сега слизаме долу на едно място да ядем боб чорба с манатарки. Веско. Да, всичко да е точно. Добре, хубаво. За се обаждам. Хубаво, айде ще се чуем. Похарчаме парите, ме, така ли? Айде, чао. Той
Той ще е чиста сметка или просто някакви вноски? Тя да не ми дава обяснение, няма нещо не, дето трябва да знае. Кой има да не знае? Кредити. Деца набухал преди колко години. Всички знаят. Но, не е това, някакви карти ще бъде. А, ще вади карти. Някаква карта трябва да изкара, не знам си. Сигурно де, че му вкарат заплатата. Па ето Дорка да може да я вземе, ти не разбрали на масата? Не, аз не чух. Какво ще взема Тодорка? Картата. В смисъл тя да я ползва. Той сега ще я пусне, тя да излезне, па Тодорка да я вземе. И аз нали казах, че трябва да има такова. Явно... Не, явно той си вади на него си сметка и ще вкара в тази сметка пари. Не знам. Тя да си тегли. И той хайван. Тук е някакви по хижите. В гората да живееш без куче. Къде беше Боб чорбата, бе? Гордо. А, не ти... Ела. Заводите се взимат с газ, не знаеш. Пустиш ли газта, за да носиш. Не е задължително да занасиш. За 4 по 4 с газ. Всичко правиш с газ. Това ми е ясно, че ако ти тръгне да ти залита, даваш газ. Даваш леко газ, за да може да зацепи да се изправи колата. Да, това ми е ясно, ама не е задължително заводите да ги взимаш с газ. Пускаш се, тя си върви. Стабилна е, значи когато си с газ, колата е стабилна. Тя върви, тя са такова Да я ясно. пуснеш без газ, вече може да залита напред-назад, да играе газа. Ако се получи нещо залитане, много малко даваш газ. Ще оправят работите. Докато при другите автомобили пускаш газта. Хората вече почият, маме стегнали да си... Те са забравили кога са били на работа, почиват от преди Коледа. Да. Так е по... Не се таковахме да караме някъде така на сняг и нова година. Не се фанахме да караме някъде на нова година на сняг. Къде? Хем тази година, виж, 3 дена почивка имам аз. Къде да се фанем да караме много? Петък, събота, неделя. Освен на вилата, ама аз нищо не можах да направя. Ни печката оправих, ни туалетната оправих. Туалетната, какво ти трябва това? То назад ли трябва? Не, назад. Не знам къде ще ходя, дали ще ходя в това къмпинга. Да, ще Тук завива. долу има ли кръчма? Не го изгубим това. Частен имот не влиза. Частен имот ще влиза. Аз не знам къде това Боб си го ял. Това какво пише? Това беше тук трамвая, дето към тата трамвая. Булдозера, грижния. И горе към социалисти, където сме. Нали ходихме? Какви станции има тук нагоре, малко да е кратимо с намерил работа. И си слизам, когато си ми е кеф. То всичко става с хора, трябва да намериш познати, иначе така не става по-лъгия. С хора става заради гаранцията, дето гарантират за теб. А от обявата могат ти дойде и наймен убиец, да ти работи без да знаеш. Да, ти сега се скрие. Гората.
Станахме Славец. Това да не би да търсиш и той тази същата качка. И ако го подменим на 1000 лева, ще пием нещо. Ти мога пиеш чай нещо, ако искаш. На 1000 лева, бая коли имаш там. Ми почиват хората. Тъй като заврал сняг. Айде горе. Кой го е правил това, бе? Това нарочно е правено. Това толкова стръмиш така. БМВ-та с дрифтаджиите. Хората си като нямам гуми да харча. Чая да сняг малко да се пробвам. Да се науча. То за дрифтингото па не е лесно да си намериш гуми. Просто трябва да минеш през 2-3 вулканизатори. Абе, хайван, бегай там встрани. Макар че някой каза, че он е неговия авер, то нали е такова. Лада с двигател на... Лада 4x4 с двигател на такова, на Nissan, не еди къв си. Някакъв спортен Nissan двигател. Неко с буса. Целият бус пълен с гуми. За един ден вика ги унищожи всички. Те на няколко обиколки сменяли гуми там или какво. Те викат са и стари гумите, вика много пръсаха вътре. Тук ли беше? Там пуши нещо. И бунгала ли дават? Да. Тъмно е. Просто сме се запалили. Турски филм гледат. Да ли сядаме тогава? То гледат турски филм. Плен вътре, Ана Мана. Не, сериозно си казвам, дават турски филм по BTV-то. Ама ако има глас? Ако няма глас, по-добре. Ако няма глас, се обърнем с гръб.